Здравейте, хора! Аз съм Флори и съм тук с Сара! Да. И сега ще снимаме на моята конзола, както ви казах, това съм аз. Между другото. Може да ми виждате ръката. И сега подготвих няколко подаръка, които оставих да отворим заедно. Малко може да се чува скърцане и нямам микрофон, затова графиката е много лоша, телефона ми е много лош с графиката си, но не става за нещо. Това са... Просто ако някои хора, които не са играли Pokemon X and Y, или Y, просто ще им е интересно горе-долу да видят... О, мага, Сара, блъсна ми камерата. Сори хора, ама Сара ми блъсна камерата. Сега трябва да я намествам. Така. Да започваме. Първо ще легна като MLG Boss. Докато се наместя, хора. Така. Ох, аз почти дигнах лева. Сега да се разходим. Имаме още един подарък. И да валим. Така, с какво да започнем? Първо ще ви покажа... да се бием срещу Калем. Айде, Калем, ела насам. Искам да те победя още. О, Калем, какво правиш навън на дъжда? И... Да, между другото съм кръстила Ванеса. Защото името ми е. Will you battle with us? Yes! En grande! Нейното любимо име е Ванеса. Не, моето име е Ванеса. Да. Затова моето любимо име е Ванеса. Защото моето име е Ванеса. Това е моя елективар. Срещу кой? На левел 66. Моят елективар на левел 100. Никакъв шанс. И моят елективар след малко ще умре. В момента... Не, базикам се. На база, че мога да победя лигата само с елективар. Покемон лигата. Най-силните в играта. След малко ще ви покажа. Значи, аз сега се бих срещу Зигзагу. Ninetales, защо си го вкарах в тима, сега ще ми еволюира само. На левел 5 е... На левел 60. Ох, убих покемон на левел 66. Сега ще има да качва доста левел. Ninetales. Да, нейния любим покемон е май. Да. Познаваш ме добре. Нали? Моят любим покемон, спомниш ли си кой е? Лукарио. О, спомниш си, браво. Можеш ли да познаеш кой е моят втори любим покемон? Казах ти преди малко. Аз пък Зигзагу. Зигзагун, да. Моят той нов любим покемон е Зигзагун. Не. Не. Моят втори любим покемон е Гарчумп. Който ти показах преди малко. Не го познавам този. Показах ти го преди малко. Не го познавам този. Ама гът, то се оцеля. Това е Джиглипов ли? Не, това е Клефейбъл, Окей. която убих. Да, все още се учи малко за покемоните. Как го каза. Майка, че се... Не, шегувам се. Да, хора, малко не сме добри в запазването на спокойствие. Така че... Особено аз, на мен са ми късни нервичките. Да, разбрах какво се е случило вчера. Няма да споделям с публиката. Публика не ви трябва да знаете за нашия личен живот в момента. Може да направим Draw My Life. Draw Our Life. Ако трябва да го кажа. Какъв е този? Това е чалендж. Нещо като чалендж. Сега ще се бия. Знаеш ли го? Draw My Life Challenge. Не. Ей, сега ще бия. И ако знаете как да снимам на конзолата по много лесен начин, без нищо заплащане, ми кажете, покари окрелото level 47. О, мага, някой ще научи Calm Mind. О, моят любим покемон. Много е трудно. Да го научва ли хора? Да, научил. Пишете в комент... Да бе,
О, как ще го пишете, като аз в момента снимам? О, да, thanks. Няма да видя. Не. А за какво трябва да го учиш? За да ни... Знаете ли какво, хора? Пейте го. Когато се само като кликвам... Прекалено много плача. 90 се на левел 16, разбира се вече, на левел 17. Толкова се лесно да ги еволюирам сега. Вече е на левел 17, а току-що почнах. Имам още няколко покемона да се бия, не знам как ще ги прекарам. Минали са 5 минути с битка. Vaporeon левел 66, убит на един удар. It's super effective, the bossing Vaporeon failed. То е силен ли? Не, мразя го, изглежда като чипс. Ама че силен ли? Не съм сигурна дали не е вкусен. Вау. Айде, че силен ли е, бе, човек? Силен? Не, току-що ти казах, че прилича на чипс. Кой покемон, който прилича на чипс е вкусен? Вкусен може би е, но... Имаш ли чипс в момента? Да. Може ли? Да, и между другото хора в момента сме у нас. Ако не знаете. Сега ако чуете някакъв глас изведнъж. Ванеса. Това е някой призрак. Да. Нищо не сте чули. Абсолютно нищо. Нищо не е станало. Това е вашето въображение. Въображение. И последния покемон, за който ще използвам мега. Не исках да го използвам. Исках Люкарио да се бие тук. Който сме. Ома гъс, преди да ми мърдаш камерата. Ще ти казвам когато трябва да ми... Това е мега Апсо. Много е красиво. Апсо, Shadow Type покемон. Не беше Shadow Type, какъв беше бе? Сори, ама не съм иглала. Не съм иглала. Вижте. I'll think about what you did well and use this loss to fuel my desire to improve. Umbreon received 7,000 for winning. When we first set off our journey... Изчакайте малко музика. When we first set off on our journey, I thought it was really important how different I was Мога да from открия някакви everyone супер else. мега готни. Чета! But that doesn't really matter, does it? Of course, I'm different from the others. There's only one me, right? Защо изобщо ми задаваш този въпрос, Калем? Що така? Така. Нямаме много време, 8 минути е вече. Покажи покемоните. Да. Обещах, че ще ви покажа. Ще ви покажа и дрехите ми. И това обещах. Аз ми качвам някакви. Да, и мога и да си сменям цвета на очите. Контакт ленс. Знаете какво значи. Опс. Грешно копче. Първо да си взема подарък. Какъв ти беше подаръка? Трябва да правя всичко. Въбъгнах си играта. Много съм умна. Даже не знам как е възможно да си бъгнеш играта. Така. Това са шапките ми. Да, ти стои. Знам, цялата съм в синьо. Може да се сменя вида. Значи ще се сложи тази шапка. Ако искате още, мога и да ви покажа как си купувам дрехи и да ви покажа още. Абе, само някакви тъпи покемони. Никой покемон не е тъп. Не, тия деца са супер малко... Сигурно така. Ето на един хит го убих. Да, знам. Това ми е дрехта от началото. Чакай, искам и това горното. Кое? Горното. Да, готино. Да. Дадоха ми го безплатно.
Значи ще се сменя чорапите. Не знам защо се сменям вида на този. Харесвам си моя вид. Не искам с тези. От 2 минути се преобличам. Чипса пак е тук. What? Yup. О. Не знам защо не си го хванеш да го кръстиш чипс. Еми, защото е безполезен. Няма да се сменям. Или да се сменя вида, ще си го сменя. За Ще мен ме видите 3D размера, хора, гледайте! Ще приближа да виждате по-добре. Не виждате ли много по-добре сега? Не съм свършила! Престани да продължаваш на тези интимни части. Ама аз показвам обувките. Много показваш. Да убия ли чипси или да ми го пия? Убий го. И така изглеждам аз, хора. Хора. Сега трябва да си покажеш покемони. Да, имаме 3 минути за показване на покемоните и 2. Имаме 2 минути за показване на покемоните ми. Гледайте бързо. Аз ме насилна. Чармендър, мистериозно яйце, Слигло, какво беше? Манектрик, Нолспас, не си спомням, ще ги чета. Ремо, Рейд, Хивлопикс, Класигре, Аеродактил, Мерспид, Раутс, Аеродактил, Генгър, Гарчумп, Защо имаш раут? Елективар. Имам много покемони. Те са ми от Wonder Trade. Ама защо имаш раут? За трейд ми е. Това е Диалга, Значи силен ли е раут? Talonflame, Ninetale, Силукарио. Я искам да го карам. Искаш да видиш Лукариото ми? Ела. Супер. Така. Клевки, Инкей, И качих лева, вече съм 12 лева. Фроки, Криселия, Гератина, Talonflame, И тук ще ранна. Фурфу, Weeping Bell, Иви. Така е добре. Ще спреш ли да ми го отзумваш? Иви, Лотът, чипса Имаш и го... чипса? Да, даже чипса го имам. Зорларк, Салк, на левел 100. Дай си Зорлак. Галейт, Оникс, Маруарк, Имаш ли Сандшру. на риба? Коя риба? Меджикарп. Да. Ай, тук ми е папката за трейд. Спил, Минун, Лувдиск, Бънери, Върмпол, Гастли. Имаме не много време да побързаме. Скити, Върмпол, Иви, Урсалинг, Алтария. Тези всичките са ми трейднати. Аз сега ще качвам този епизод. Вулпикс, всичко тук е Вулпикс, едно дито и яйца на Вулпикс. Гибъл и Talonflame. И всички други са ми празни. Това. Реджирок, Торчик, Палкия. Разгледайте ги. Аз просто ще давам и така настрани. Вие ги разгледайте. Защо ще схванам... това е Геридос, еволюцията на Magikarp. Така. Това беше всичко, хора. Както виждате, всичко ви показах. Нямам повече за показване и ще побързам. Имаме 20 секунди да се направим интрото. И... Да. Айде, чао. Довиждане.